Аз съм европейски депутат, пуснете ме вътре. Аз знам, аз съм европейски депутат, пуснете ме вътре. Тук е българския парламент, а не европейски. С мен има депутати български, елате тук депутати. Те не са поканени на срещата. Колега, пуснете ме, вие сте от НСО, аз имам имунитет, съм европейски депутат. Има квестори в парламента, а не европейски. Колеги, отведите, вие не сте депутат, моля ви се. Вие не сте народен представител, моля ви се. Много ви се моля, колеги, знаете, че ще има изявления после. Направете, кажете, изчекайте долу за Баските, много ви моля. Колегите от НСО Патерински. Патерински какво видя вътре? Ами седяха и говориха. Кои бяха вътре? Еми всички. Цецка Цачева, Борисов, Станишев, от парламентарната група на Що не ги пускат? Бареков, само да кажем за зрителите на канал 3, че Николай Бареков успя да влезе с пропуск, който показва, че има като имунитет на евродепутат и успя да влезе в залата. Трудно успя да влезе. Настояват срещата да бъде открита за медиите, но тя все още продължава да е закрита, така че пред вратата сме тук на зала Запад, която продължава да е заключена за медиите, а вътре се провеждат консултациите. Оставаме тук за... Колеги, защо не искате